Слушайте сега. Тогава, когато историята за богаташа и бедняка, и двамата починаха, единия беше в лоното на Аврама, другия беше в адските мъки. Богаташа извика към лоното на Аврама и каза: Отче Авраме, изпрати ми Лазара. Той си помисли, че все още може да командва Лазара. Нали? Защото в земята, каквото казваше, Лазар това правеше. Лазар се хранеше от трохите, които падат от трапезата му. Нали? И каза: Отче Авраме, изпрати ми Лазара, защото съм много жаден, адски мъки, моля ти се да натопи поне малкият си пръст във водата и да намаже устните ми. И тогава Авраам каза: Синко, между нас и вас има огромна пропаст. Нито ние можем да минем там, нито пък вие можете да дойдете насам. Тогава какво се каза? Поне изпрати Лазара, защото имам други братя, които не познават великия и силния, да го опознаем. Слава на Господа! Амин. Така че, дори след смъртта той разпозна Лазара. Но между ада и лоното на Аврама има огромна пропаст, бездна, бездънна. И затова никой не може да преминава. Но ние знаеме за Христа Исуса, който слезна и взе всичко това в своето царство. Слава на Господа! В първо Петро, 3 глава, 19 стих. Първо Петро, Петровото послание, апостол Петър дава едно много силно послание. Защото и Христос един път завинаги пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ви приведе при Бога, като бе умъртвен по плът, а оживотворен по дух, чрез който дух той също отиде и проповядва на духовете в тъмницата, които някога бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в Ноевите дни. Исус слезна и на тях да проповядва. Но онези, които бяха непокорни в Ноевите дни, чрез който той също отиде и провъзгласи на духовете в тъмницата, които не бяха покорни, които някога бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в Ноевите дни, докато се правеше ковчега, в който малцина, т.е. 8 души, се избавиха чрез вода, която в образа на кръщението и сега ви спасява. Не измиването на плътската нечистота. Много хора, нали, измиват плътта си. И те мислят, че по този начин те са чисти. Нали? Петъчната молитва за някои хора. Петъчната молитва говоря за исляма. Нали? Когато отиват на молитва, те отиват и се измиват. И по този начин, нали, те мислят, че са чисти. Не, това е чистотата. Как ще измиеш греха от живота си? С вода ли? С вода ли ще измиеш греха от живота си? Този, който има баня в къщата си, всеки ден се измива. Нали? Всеки ден ли е чист този човек? Не е този, който измива тялото си с вода. А трябва да измиеш грехът си. А това може да го направи само Христос. Амин. Нека Бог да нам благослови. Но казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и от запад и ще насядат с Авраама, Исака и Якова в небесното
царство. Четвърта точка. Къде са душите и духът на праведника след смъртта? Нали? На праведника и на грешника после ще дойде време. Според писанието, ние ще сме с Христа в рая, в кавички. Павел какво вижда? Кое небе? А? Амин. Третото небе. Павел вижда третото небе. И казва, познавам един, но не знам, казва, дали в тяло или в дух. Влезна и видя славата на Бога в третото небе. Слава на Господа. Амин. Исус му рече, истина, истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Лука 23:43. 23 глава, 43 стих. И тъй, понеже винаги се отразостяваме, като знаем, че докато сме у дома, в тялото, ние сме отстранени от Господа. Понеже казвам, се отразостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Във 2 Коринтияни 5 глава 6 и 8 стих казва това. Раят според Коринтияни, нали, 2 глава, 2 Коринтияни, 12 глава, 2 и 4 стих. Говори за небесното царство, а според Библията Шеол се намира къде? Горе или долу? В центъра на земята. Къде са душите и духът на неправедните след смъртта? Сега те са в Шеол или Хадес. Или Хадес. Нали? Знаете много добре, когато Моисей изведе народа, имаше двама души, които се противяха на Моисей. Имаше двама души, които се противяха на Моисей. И той каза, нека от племето на тези двама те да останат в шатрите си, а всички останали да дойдат насам. И когато целият народ дойде и тези две, нали, племена, цялото им родословие остана, Моисей каза, нека земята да отвори гърлото си и те живи да слезнат в Шеол. И земята отвори гърлото си, тези хора живи слезнаха в ада. Живи. Затова да не бъдем непокорни, а да бъдем покорни на Бога. Амин. В Псалом 89:48 си казва, кой човек ще живее без да види смърт и ще избави душата си от ръката на преизподнята? Защото преизподнята не може да те хвали. Смъртта не може да те славослови. Оние, които слизат в рова, не могат да се надяват на твоята вярност. Но онези, които са в правда, те хвалят Господа. Затова днес хвали го ти. Защото тогава, когато настъпи този час, след това не можеш, ако се намери неправда в теб. Защото преизпълнята не може да те хвали. Смъртта не може да те славослови. Оние, които слизат в рова, не могат да се надяват на твоята вярност. Исаия го казва в 38 глава, 18 стих. Защо доктрината за възкресението от мъртвите е толкова важна? Ако Христос не беше възкресен, то нашата вяра щеше да бъде празна. Ако няма възкресение на мъртвите, то нито Христос е бил възкресен. И ако Христос не е бил възкресен, то празна е нашата проповед, празна е нашата вяра. Исус Христос е нашето възкресение. Амин. Исус рече нещо на Мария. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мен, ако и да умре, ще възкръсне. Лазар беше мъртъв. Вижте, някои хора, нали, много хора казват, не може, нали, не може човек като умре да възкръсне. Тогава
Вярват ли, че Лазар възкръсна? Вярват ли, че Христос е дигнал Лазар, който беше 4 дни вече в гроба? 4 дни! Той го вдигна, възкреси го. Само викайки, Лазаре, на тебе казвам, стани. Но той не каза, моля ти се, стани. Защото той имаше сила и над смъртта. Той заповяда. Защото така твореше небето и земята. Каза, на тебе казвам, стани. Слава на Господа. Амин. А която сега откри чрез явлението на нашия Спасител Исус Христос, който унищожи смъртта и осия живот и безсмъртие чрез благовестието. Във 2 Тимотей го казва 1 глава 10 стих. Ако нямаше възкресени, нямаше да има съд. Нямаше да има и бъдещи награди и наказание. И щеше да бъде безсмислено всеки да носи кръста си и да живее въздържано. Ако по човешки казано съм се борил с веровете в Ефес, какво ме ползва, ако мъртвите не се възкресяват? То тогава се казва думата, нека ядем и пием, защото утре ще умрем. За колко възкресение проповядва Новия Завет? Възкресението на Исус Христос. Говори ли за възкресението на Исус Христос? Сега ще чуете колко възкресение е станало в Новия Завет. В Матей 28 глава стих 6. Ангелът казва, няма го тук, защото Христос възкръсна. Както и рече, дойдете и вижте мястото, където е лежал Господ Исус Христос. Амин. Амин.